Невероятно. Юсуфа Яфа, че няма той да е изпълнителя на дуспата, сега пък ще се наложи на стюардите. От страна на Мартин Кавдански, а пък край страничната линия. Едва ли се изигра повече от една, максимум една и половина. Ние още веднъж виждаме спасяването на Дамян Дамянов. Два спасения наказателни удара от младия врата.